Колеги, добър вечер. Първо искам да благодаря на господин Вучков, който любезно изрази съгласие да участва в нашата среща днеска. Предварително са ми изпратени въпросите, по които работи хартата. Предварително е обяснено, че всеки един от нас отговаря за докладване по една от темите, които са като големи теми обособени в текста с въпросите. И в края на нашето начинание имаме намерение да подготвим един общ документ, в който да покажем от наша гледна точка какви са основните проблеми пред Министерството и какви стъпки за реформа биха събрали консенсус сред един такъв малко по-широк кръг от професионалисти, които работят по теми, свързани с Министерството. Ако искате първо да ви поканя по тези въпроси, ако някоя тема ви е особено важна или особено интересна, да ни кажете вие какво мислите. И след това, ако не възразявате, ще отворим за въпроси от колегите. Основният въпрос, който нас ни интересува е кой е фактора или кои са факторите, които правят възможно промяната на работната задача на Министерството, така да се каже. Лекотата, с която той изглежда изпълнява политически поръчки или изпълнява частни някакви, служи на някакви частни интереси, а не изпълнява функцията си да служи на обществения интерес. Знаем, че в другите държави има разработени един куп гаранции по всеки един от въпросите, по които ние работим, които пречат на това превземане от частни интереси или от тясно политически интереси на Министерството. И всичко, което се опитваме да разберем е защо в България тези гаранции не работят или доколко работят, ако работят изобщо. Заповядайте. Запознавайки с темите, те са доста разнообразни. Всяка една отделна достатъчно полка. Но ако ще говорим конкретно за вътрешното министерство, или не само за него? Може би да започнем с вътрешното, а после ще изникнат въпроси и за нас. Аз не съм съвсем убеден, че преобладаващото мнение за МВР, че изпълнява политически поръчки или работи в частни интереси. Може би ще му опровергаете, но и преди да съм в Министерството, заместник министър. И сега не бих казал, че това е преобладаващото мнение за Министерството. Все пак гражданите, които ежедневно имат допир до Министерството, затова е най-интересното и най-атакуваното Министерство, просто защото, може би, повече дори от Министерството на здравеопазването, всеки ден хората имат нужда от Министерството. Едва ли смятат, че наистина той изпълнява политически поръчки. Аз говоря за най-ниското ниво. Пожари, аварии, други природни бедствия, престъпления, други правонарушения, охранителна дейност. Ежедневно хората имат допир до вътрешното министерство и точно по тия теми едва ли може да се говори за някакви политически поръчки. По-скоро тази идея за политически поръчки всъщност се наслагва, ако анализираме поведението на висшето професионално или политическо ръководство по конкретни казуси, които периодично изгояват на повърхността. Особено към по-експресивен министър, който да обогатява казусите с повече политическа риторика. В крайна сметка, това очевидно се превръща в едно политическо говорене и работата на МВР става всъщност обекти на партийно-политически атаки. Винаги е било така. Винаги. Винаги е било така. За съжаление, в други държави, само ако стане някакъв много голям скандал във връзка с вътрешно министерство, това ще се забележи от широката публика. Като, например, незаконно подслушване или нещо подобно, някаква много голяма друга авария, която може да се потърси отговорност. Но някакси в България така се случват нещата, че едва ли един нов министър повече от 6 месеца може да бъде на пост си, без да се породи много голям политически проблем във връзка с дейността на вътрешното министерство и в крайна сметка се търси някаква политическа отговорност. Но в масовия брой от случаите служителите на вътрешното министерство естествено не изпълняват политически поръчки. По-скоро въпросът
е в това какво вътрешно министерство искаме. Защото, когато се каже, дори във вашите материали има такова твърдение, че то е натрупано с много несвойствени функции по един съветски модел. Тоест, такова министерство има само в бившите съветски републики, както сте записали. Всъщност трябва точно с това да се започне. Какво вътрешно министерство искаме? Тук, за съжаление, обаче, говоренето също е много разнопосочно. Защото, ако погледнем какви вътрешни министерства има в съседни и изобщо дори в европейските страни, ще видите също най-разнообразни примери. Където, ако го сравним с нашето вътрешно министерство, ще се окаже, че там сигурно има по-големи мастодонти. В някои държави то включва и цялата администрация. Цялата администрация е част от МВР, т.е. наред с полиция, бедствия, аварии и пожарни, то ръководи държавната администрация. Така е в Румъния. Да. Европейския съюз. Да. В някои най-силната германска провинция Бавария, там се включва и регионалната структура. Все едно българското регионално министерство и българското вътрешно министерство, магистрали и така нататък. В Гърция преди 4 години МВР беше разделено на 2 министерства. Аз точните наименования в момента съм ги забравил, но тогава ни направи впечатление, защото имаше взаимни посещения. Тоест направих една реформа в Гърция, която пък се оказва, че сега след 4 години я оценяват като не много успешна, но там има някакъв специфичен проблем. Като едното министерство се нарича за сигурността на гражданите. Така че това е изходната точка. Какво вътрешно министерство искаме да имаме? Какво да включва то? И нали, след това ще поговорим по тия теми. Аз съм си направил някакви записки. Но това трябва задължително да кореспондира с анализи на други допирни сектори, защото само за МВР не може да се говори. Прословутата ДАНС, за която вероятно ще поговорим наистина 15 минути. След като голяма част тя е произтекла от МВР, произлязла от МВР, трябва да говорим и за ДАНС. То с какви функции ще разполага. Да говорим за други звена, които са част от системата за сигурност и разузнавателната общност. Въпросът с природните бедствия, къде да бъде разположен. Кой да издава документи за самоличност, кой да регистрира моторни превозни средства. Това са сега дейности, голямата си част, които в момента са поети от вътрешното министерство. И наистина, ако можем да си говорим на въпрос какво вътрешно министерство искаме, с какво то се занимава в крайна сметка, по-лесно ще намерим решение на тази задача. За съжаление, аз в политическите среди се съмнявам, че ще се постигне консенсус по този въпрос. Липсва, поне според мен, аз не се чувствам чак толкова голям специалист, единодушие в експертната общност. Статиите, които чета във вестниците, периодичните анализи, защото много е модерна тая магистерска програма национална сигурност, така не ме правят оптимист, че дори експертната общност може да предложи някакъв модел, около който да се обединят след това и политическите решения. Наистина съм скептичен. Всеки, който дори научен интерес проявява към реформата на сектора за сигурност и реформата на МВР, изхожда от своята професионална биография, което е много тъжно, защото ти, когато изхождаш от своята професионална биография, все пак трябва да си малко критично настроен, за да можеш да отстъпиш от някои свои професионални позиции. Ако някой е бил оперативен работник, той супер фаворизира оперативната работа, нещо, което аз винаги съм критикувал. Ако е бил следовател, има ли се срещи с следователи, те ще фаворизират разследващата функция. Ако е бил пожарникар, ще акцентира върху това. А не бива да е така. Трябва все пак да се мисли за институцията като цяло. И тук, между другото, на помощ, аз до такава степен в един момент съм се отчаял, на помощ за някакво сериозно политическо или професионално решение по темата за реформа на МВР и на сектора за сигурност, в крайна сметка, дали ще ми повярвате, според мен може да помогне една международна експертиза. Ако се намери някой ръководител на високо ниво, било в Министерски съвет, вице-премиер или министър, дори министър на вътрешните работи, но това все пак трябва да бъде с подкрепата на
премиера, и то с много силна и парламентарна подкрепа, да се направи една международна европейска експертиза преди всичко на състоянието на сектора за сигурност и в частност и на МВР, да се поканят няколко експерти от няколко европейски държави. Със сигурност трябва да има от Германия и да се даде един хоризонт на действие не много дълъг, не е необходимо да е много дълъг. 3-4 до 6 месеца максимум. Да се даде цялата информация на масата. Аз съм сигурен, че те ще дадат един много качествен доклад. И трябва да ви кажа, много по-качествено докладите на Европейската комисия. Всички вие ги четете докладите. Механизма за партньорство. Механизма. Аз също не съм много... Това не знам това дали ще бъде излъчено, но до голяма степен често съм се разочаровал от тези доклади. Те не показват сериозен път за развитие. Те хващат понякога дребни теми, които са удобни за актуален политически момент, да, достатъчно скандални понякога. Реформи направени. Сигурен съм, примерно, че януари ще бъдат унищожителните критики за реформата на ДАНС и ГДБОП. И МВР, просто ви го гарантирам това. Смесването на контрразузнаване с разследване и охранителна дейност, просто ще видите какви изрази ще има. Но това го имаше и преди 4 години. И преди 5 години същите текстове. След това, като се появи скандал с СРС-та, пак намираме абзац за СРС-та. Като се появи скандал с дарение на МВР, пак се появи абзац за скандала с даренията. Вече не си спомням последните 5-6 години какви доклади имаш. Но сериозна експертна оценка от докладите на Европейската комисия просто не можем да очакваме. Те си наемат периодично хора, адхок за конкретния доклад, понякога и добри експерти, прокурори, полицаи, бивши, но те, докато влязат в темата с тези кратки посещения в България, трудно могат да се ориентират и все пак те си изследват целта на тези доклади. Все пак във връзка с присъединяването на България към Европейския съюз. Но една независима експертиза и то поръчена от България, според мен ще изиграе изключително полезна роля. Изключително полезна роля. Независима, може би не обвързваща, но все пак да се обърне внимание на такава експертиза за 5-6 месеца, най-добре в началото на някакъв управленски мандат и след това да се начертае хоризонт за действие. Това би било много полезно, защото много често, като говорим по някои вътрешни проблеми, като съм бил на посещение в чужбина с хора от европейски институции, вътрешно министерство, разузнавателни служби, особено хора, които току-що са се пенсионирали и са променили целият професионален път на развитие, проблемите навсякъде според тях са идентични, те много лесно могат да насочат промяната и в България в вярната посока, като например тази закостенява оперативно-издевателна дейност, която те дори не могат да разберат в Европа, например, и тази изобщо работата с информатори, която в България продължава да се е конструирана на един тоталитарен принцип. Дори новото ръководство на вътрешното министерство иска това да го възпроизведе в още по-уродлива форма. Просто те изобщо не могат да разберат защо е необходима такава реформа. През нещатните сътрудници. Не, работата с информатори. Количествения критерии. Значи, това в момента е най-приоритетната функция на вътрешното министерство в сегашното правителство. Това е оперативната дейност. Информаторите, секретните сътрудници, доверените лица смятат, че това е супер важен приоритет, на който трябва да се почини и разследването. Тъй като тази дейност е регламентирана само с няколко текста от Закона за МВР. Само няколко алинейки тук-таме, които по един и същи начин се изглеждат точно от тоталитарния период. Всичко е в едни секретни инструкции. Тя си продължава да си цъка на наистина един режим, който не е променен изобщо. Количествени критерии. Всеки оперативен работник, които са повече от разследващите полицаи, трябва да има определено количество информатори, най-различни варианти с информаторите. Задължително да има колко си докладни записки на месец. Задължително да има брой агенти. Значи количество. И сега новия вътрешен министър също иска това да го постави като тази основа. Ние се опитахме да реформираме тази система. За щастие и висшата професионална фигура, защото все пак тя е много важна в една такава реформа. Клин Георгиев беше много активен в тази посока. Отне много време, 2-3 години да се направи нова секретна инструкция. За това, точно преди да напуснем сградата на Министерството на вътрешните работи, тя предстоеше да се подпише, но това е много дълъг и труден път за
преодоляване на тази инерция, но сега новото ръководство не само, че няма да я възприеме, но той почва вече да критикува и публично тази идея, която беше лансирана от професионалното ръководство основно. Но за МВР ще поговорим след малко по-подробно, включително и в контекста на реформите в Държавна агенция национална сигурност, които бяха направени през последните няколко месеца, но не само през последните няколко месеца, и реформата на специалните разузнавателни средства, за което днес също имаме една новина в парламента. В смисъл, че заявената реформа с финансовата обвързаност ще се отложи. Няма да се въведе на 1 януари 2014 година. Но въпросът за липсата на имунитет срещу политическо влияние на вътрешното министерство си е важен и интересен. И това веднага намира връзка с формите на извънинституционален контрол. Въпреки всичко, може би странно ще прозвучи, но ми се струва, че все пак по отношение на вътрешното министерство, като на типично министерство, чието ръководител политически, в крайна сметка е излъчен по една конституционна процедура, както всеки друг министър, подлежи на най-сериозен парламентарен контрол. Не знам дали ще се съгласите с мен. Но така или иначе... На теория. Ами дори не само на теория, дори самият факт, че всеки петък той се явява на парламентарен контрол, отговаря на доста неудобни въпроси, особено като мине първата половина на мандата, където и политическите страсти се разгарят. Това го казвам на фона на останалите служби. Аз съм член в момента на 2 парламентарни комисии. Едната е за вътрешна сигурност и обществен ред, която основният обект на контрол е вътрешното министерство. Да, изслушваме периодично политическото ръководство. Имаме и нови форми на блиц-контрол. Всяка първа сряда в комисия, а всяка първа сряда имаме нова форма на блиц-контрол и в парламента, ако министър и вице-премиер, както в случая. Отделно от това си е редовния петъчен парламентарен контрол. Няма да се скрие нищо, което е забелязано като грешка от вътрешния министър. Но службите, аз съм член на другата комисия за контрол на специалните служби. Значи това е ДАНС, цивилното разузнаване, ДИКСИ, новата ДАТО. Контролът според мен е на границата на отчаянието. Може би след малко ще поговорим за него, но го сравнявам с контрола върху вътрешното министерство. Първо, тези, които контролират, те не знаят какво да питат и какво да контролират. Защото те не знаят проблемите на службата, не знаят с какво точно се занимава, конкретни оперативни дела, естествено не четат. И просто не знаем как да го упражняваме този контрол. А каква е ресурсната, ако може да прекъсна само, каква е ресурсната обезпеченост на комисията, която се занимава с контрол върху службите? Има ли експерти, които са постоянно? Преди месец назначихме, в смисъл разгледахме един вътрешен акт, една точка как се нарича. И там са назначени немалко хора. Сега по отношение на имената аз мога да ви ги кажа, но това са хора, които са бивши шефове на разузнаване. По-скоро ваша преценка дали ресурсно обезпечена добре работата на комисията? Тя като количество обезпечена бих казал. Като количество обезпечена. А колко са на брой тези експерти? 10-12 човека има назначени, включително и лични съветници на председателя господин Димитър Дълбов. Но освен всичко друго, тя контролира и темата специални разузнавателни средства и електронни съобщения. Не знам дали сега не отклонявам темите, но е интересно да се знае. Тази мега комисия, както аз често си я наричам, включително на заседанията, според мен не трябва да изглежда по този начин. Защо? Защото тя в момента контролира всички тези служби, които ви казах. ДАНС, ДАТО, това е много важно, ДАТО, ДИКСИ и наред за всичко друго проблема с специалните разузнавателни средства и електронните съобщения. А те потъват в тематиката. До сега нито веднъж не сме имали отделна комисия, която да се занимава с тази изключително важна тема. Аз, между другото, съм привърженик на парламентарния контрол, защото всички останали независими комисии и бюра, които се създават, според мен, до голяма степен, особено към края на мандата на едно правителство, стават толкова зависими, че просто контрола се принизява.
Най-добре е да си има класическа парламентарна комисия за контрол над специалните служби и отделна подкомисия за контрол на специалните разузнавателни средства, както беше в предишния парламент. По един представител от всяко парламентарно представена група. А в момента контрола над СРС-тата и електронните съобщения изцяло е потънал в общия контрол на ДАНС, Дикси и така нататък. Аз имам въпрос, нали ще възстановят в момента бюрото, дори че е процедура за избор на членове. В тази връзка колко члена се предвижда да бъде в бюрото? 5 човека. И има 5 кандидата. И 5 кандидата има, да. Точно не знам, ако искате продължение, защото нашите въпроси, нашата част е за кадровата, общо взето за кадрите. Аз да въпроси тази връзка, но... Ще ви прекъсвам, просто не беше да колко члена ще бъде бюрото. Защото точно сме процедурата и може да се породи някаква идея да се промени. Защото сега, освен този парламентарен контрол, който е в лицето на тази парламентарна комисия, която си няма собствена подкомисия за специалните разузнавателни средства, което си е достатъчно сериозна тема, ще има и ново бюро, което вече му гласувахме и бюджета, това е близо 2 милиона лева. Проведохме едно изслушване преди 10 дни на 5-мата кандидати, те бяха 6, нали се оттегли кандидатурата и предстои сега доклада да се представи в пленарна зала. Не очаквам, че това ще стане тази седмица, но вероятно това ще се отложи също след нова година, защото доколкото разбирам се правят опити да се обвърже с избор на други институции, като съдебен инспектор и евентуално други комисии, с които с много изтекал мандат, като например за защита на личните данни и други подобни, аз вече не се ги спомням. Самото изслушване, значи 5-мата бяха много качествени, ако това ви интересува. Те са познати лица, аз лично си имам двама фаворити, ще си го изразя в пленарна зала, не са точно тези, които се лансират в медиите, защото това, което ми прави неприятно впечатление, че те не бяха прочели докладите за състоянието на темата СРС през последните 3 години, които прие парламента. Това е най-важното нещо. Както и сериозните промени от лятото на тази година. То принципа на финансово обвързаност. Бораваха с стари данни, прословутите доклади от времето на Влади Хорфилч от 1999-2001 година. Нали? А трябваше все пак да са в тематиката на актуалното състояние. Но специално парламентарния контрол, сега като обобщение ще го кажа това, според мен върху Вътрешното министерство е много по-силно изразен, защото той се концентрира и върху конкретни проблемни случаи. Нямаме седмица, в която да не подлагаме на парламентарен контрол вътрешния министър по конкретни теми. Защото те стават достояние най-малкото чрез медиите и разбираме основно от там, освен контактите ни с работещите в системата. Или граждани, които са се оплакали лично на нас в парламента, просто защото си харесва някой депутат и се доси на среща в приемния ден. Само да говорим за последните месеци за протестите. Попитахме защо полицаите масово ходят анонимни. Защо събират лични данни на хората, на хвърчащите в тебе? Защо спират автобуси и ги карат патрулите, които са тръгнали да се протестират в София? А това по отношение на ДАНС някой ще го направи ли? Такъв въпрос не може да зададеш, защото ти не знаеш какво правят те всеки ден. Ти нямаш достъп до тяхната работа. Публичен достъп. Дори като член на парламентарна комисия ти не знаеш какво да ги попиташ. Единствено, когато се гласува бюджета, когато гледаме структурата, или където можем да се критикуваме на актуален парламентарен контрол на ДАНС и другите служби, включително и разузнаването, ти не можеш да формулираш. Извинявай, само имам един въпрос. А как да променим този модел? В смисъл, по какъв начин можем да подобрим контрол? За ДАНС питам специално и за служби, защото е ясно, че в момента е неефективно. Преди, когато беше комисията само за ДАНС, може би имаше някакви наченки на ефективност, но сега, ако основният проблем е това, че тези, които контролират, не познават служби, по какъв начин? Ако ДАНС си остане в същото състояние. Здравейте. Добър вечер. Нищо, аз ще се нагодя. Може би там.
аз отдавна съм председател малко по тази тема, но просто контрола може би не бива да бъде толкова само върху институция, звено, така както е създадена, по функции, които изпълнява. Ако ДАНС си остане в това състояние, съчетавайки многобройни функции, включително и най-новата, да разследва престъпления по правилата на НПК, няма как да осъществи парламентарен контрол само върху структурата ДАНС, която освен всичко друго е много секретна. Би трябвало да осъществява контрол върху ДАНС, ако тя ще разследва престъпления, закона го вменява като задължение, чрез резултатите от разследването. Тоест пак ще минем през призмата на наказателния процес и отчетите на прокуратурата. Тоест тази дейност на ДАНС ще контролираме и ще запознаваме с нея чрез отчета на прокуратурата, доколко имат успех в тази изключително важна дейност. Те няма да имат никакъв успех, това е повече от ясно. Те самите си го признават, това няма да продължи дълго, но все пак така го разбирам аз. Ако ще бъде контраразузнаване, ДАНС също трябва по някакъв по-обективен начин да се следи за нейната дейност и как се харчат тези пари. След като нямаме почти заловени контраразузнавачи в продължение на няколко години, очевидно, че тази дейност някакси нещо скърца. Иначе, т.е. за да имаме ефективен контрол върху ДАНС, тя трябва да се реформира. А не просто да имаме ДАНС в това състояние или да се правим, че е контролирано чрез парламентарни приеми. Нищо няма да се получи. Може ли да попитам този големия пакет закони в областта на сигурността, които мисля, че е глупаво да се отрича, мисля, че беше голямо достижение на мандата на ГЕРБ, че бяха изработени и стигнаха до ниво Народно събрание. Нали? Ние нямахме такъв предишен аналог, няма в историята всички, поне пост 1989 година, всички говорят за необходимостта от решаване комплексно на проблемите, дефиниране на националната сигурност. Имате ли някакви данни или някакво знание изобщо говорено ли? Какво ще стане сега с тези законопроекти? Говори се всяка седмица на комисии, когато идва и вице-премиер Райчев, защото той е основният човек, който проявява амбиции там. Всяка седмица говори по този въпрос. Значи голяма грешка беше на управлението на ГЕРБ, че не ги прие тези закони, защото те бяха прияти на второ четене в комисиите водещите. И не стигнаха 3 парламентарни дни, буквално 3, да се приключи работата по тях. Това е много голяма грешка, историческа грешка, даже бих казал. Защото около тях имаше и политически до голяма степен и експертен консенсус. И ние ги внесохме на 31 май с подписи на много депутати, но те дори не са разпределени по комисии, умишлено от ръководството на Народното събрание. Вице-премиерът Райчев на мен отговори, че това беше преди един месец, че до един месец те ще бъдат входирани в парламента, някаква работна група работи към Министерския съвет, но те не могат да измислят нищо ново и по-различно, в случай може би не е единствен закон. Така или иначе те са блокирани тези проектозакони. За съжаление се правят реформи в ДАНС, в МВР. Сега ще има нов закон за МВР, вероятно не се позабавят нещата, без да имаме тези други закони, за които отдавна сме говорили, които позволяват да се функционират основни звена от системата за сигурност, основно подзаконови нормативни актове, включително и укази на Държавния съвет. Най-важното е, че го няма и общия рамков закон, който да регламентира устройството и общо функциониране на системата за сигурност. Тоест кашата по отношение на специалните служби е пълна. Но нека се върнем на вътрешното ми интересно. Там основният проблем, поне от моя гледна точка, е тази трудност да се прокара разделението ясно между политическото и професионалното ръководство. Аз поне лично считам за дълбоко нередно министъра да е информиран за текущи разследвания, предвид на факта, че все пак поне очакването, което се гради върху наказателно-процесуалния кодекс, е да бъде ограничен до ясно известен брой хора, кръга на тези, които се занимават с досъдебното производство, или пък да се намесва да вади доказателства по някакъв начин и така. Но не искам да коментирам това. Искам ако може да ми кажете защо, въпреки гаранциите, които са предвидени за независимостта на професионалното ръководство, все пак с всяко правителство се смени главния секретар. Какво може да се направи там повече, за да се увеличи
гаранцията спрямо него или трябва по някакъв начин да се намалят правомощията на министъра. Нали, очевидно там някакъв различен баланс трябва да се намери. Не само и главният секретар. От главният секретар до началният сектор. Ето и сега, в момента, се намираме точно в една такава ужасна ситуация. От една страна, наистина, този закон никога не го е разрешавал или пък да има изрични норми, които да казват, че министърът няма защо да знае всички резултати от професионалната дейност или по конкретни разследвания, включително и оперативни разработки. Това не му е работа на министъра. В същото време, пък, когато се появи някакъв голям проблем, се иска политическа отговорност от политиците. Нали така? Дори в развитите демокрации, при някаква много голяма случка в кавички, на фона на вътрешното министерство, естествено отговорност се носи и от политическата фигура. Така че, наистина, такова разграничение трябва да има. Министърът да се занимава с общата политика, връзката с парламента, реформи на законова основа, някакви вътрешно-организационни реформи, които иска да прокара, но върху конкретни представи за разследване и оперативни задачи, това изобщо не трябва да има. Сега, ако това е правилно през годините, за годините на целия преход това се правеше смесване, това е грешка. Но от друга страна пък, как да кажа, за фигурата на висшата професионална длъжност, главния секретар, за което споменахме, дали да има мандат и дали е необходимо при всяка смяна на политическото ръководство да се сменя висшата професионална фигура, министъра все пак иска да работи с някакъв екип. Тоест, до голяма степен това зависи от качествата на самата висша професионална фигура. Ако има нов министър, пък той, ако очевидно за цялото общество, че висшата професионална фигура не разполага с качествата, какво да направи? Да го остави да работи, докато изтече 5-годишния мандат? Аз ако мога да се правя тук тогава, защото попадам тази хипотеза, че въобще висшата професионална фигура няма необходимите качества. С такъв чисто нормативно според вас и от практиката, може би, има ли някои гаранции, че спазва принципа на меритокрацията? Тоест, че има растеж, наистина звеното на подбор на кадри, въобще това управление на човешките ресурси. И от най-ниското ниво в МВР до най-високо професионално. Например, по миналия път стана въпрос, че Института по психология, например, може да участва много солидно в този процес. Чрез правомощите се крие подбора, да. Но все пак въпросът на колегата е интересен. Защо изобщо е възможно да стигне някой, който няма да... Идеята е, че системата сама в себе си има механизми, с които или в случая няма такива механизми. И това, нали, е процес, който се наблюдава, може да има наистина от самото начало, почти на историята. С много отдавна. Те все пак нормативи за професионално развитие и кариера има разписани в закона. И една огромна машина работи по това повод. Защото този закон, който действа в момента от 2006 година, въвежда повсеместно конкурсно начало навсякъде. Не само за влизане в системата, той господин Бърков знае по-добре от мен, но и за растеж конкурси навсякъде. Но когато става дума за висшата професионална фигура, все пак там е важно какви критерии ще определи предварително закона, дори да въведе някакъв мандат. Макар че с примера с ДАНС, аз мога да ви кажа, че когато беше приет закона за ДАНС на 1 януари 2008 година, беше вписан мандат от 5 години и се оказа, че 3 председатели на ДАНС изпълниха първия мандат. Първо беше господин Сертов, след това господин Йовчев и накрая господин Казаков. Тоест, пак нямаше гарантия, че няма да се промени висшата професионална фигура, макар че там не е само висша професионална фигура, въпреки че са вписани идеите за мандат. Така че, не знам, по отношение на висшата професионална фигура съм много затруднен. То не може да стане просто с конкурс. Просто трябва да се запишат някакви предварителни, естествено, критерии. Сега в нови проект закон за МВР, според мен, е много малка този критерий. Записали са 7 години професионален стаж.
в службите, за да стане главен секретар на вътрешното министерство. Категорично не дава. И вторият защитен механизъм срещу грешки кадрови, а това, ако е кадрова грешка на този пост, е много страшно, трябва да ви кажа. Това е начинът на назначаване. Той е сложен юридически факт, който в момента, според мен, както е законодателството, не знам... Министър-председател и президент. Да, според мен това е удачно решение. Снощи имах възможност да го кажа и по TV Европа. Казваме понякога, нали, практика 20 годишна, може би в началото никой не си е давал сметка, дали тя ще проработи ли по-дълбоко и осмисъл, за да се случва така нещата. Но според мен тя работи. Министерският съвет да предложи, президентът с указ да назначи. Може би трябва да добави малко повече професионални критерии предварително в закона, в нормативната база, за да изчистим положението. Сега с проекта, който е в парламент и предстои да гледаме за нов закон за МВР, е променена процедурата и според мен това е груба грешка. Ще се предлага от министра, ще се назначава от Министерския съвет. Това е груба грешка. Обясненията на министър Йовчев и на заместника му Грамов, според мен, абсолютно не държат елементарна критика. Те казват, че това е остаряло положение, защото висшата професионална фигура е била генералска длъжност, а такива знаем, че се дават от указ на президента. Аналогия с армията. Но според мен идеята на... Дори да не е била такава идеята, смисълът на тази процедура е различна. Да има взаимодействие между властите, но балансиращо взаимодействие между властите, което е допълнителна гаранция срещу кадрова грешка. Обикновено президент и изпълнителна власт са от различни политически блокове, нали така? Мандатите са различни, изпълнителната власт никога не съвпада като времетраене с президентския мандат. Тоест, много по-малка вероятността, когато Министерския съвет предлага президента да начала с указ, да се допусне грешка, отколкото това, което предлагат в момента. Правителството да назначава след предложение на министра. Значи това просто ще бъде една имитация на процедура, защото няма кой да противоречи. Дори това, което направиха с промяната на 14 юни с председател на ДАНС, също е груба грешка. Съжаление, президент се съгласи с нея, но след това призна, че е сгрешил. Относно професионалните качества. На председателя на ДАНС. Тоест, сега се промени така, всички бяха свидетели какво се случи на 14 юни в 9:15 сутринта. Промениха го така, че Министерски съвет да го предложи, лично премиера да го предложи, а Народното събрание да го избере. Но това пак е едно и също управляващо политическо мнозинство. Ако президента имаше правомощие да назначава председателя на ДАНС, не се беше съгласил с това негово правомощие, Делян Пеевски никой нямаше да бъде избран за председател на ДАНС. И така всички ще се съгласим. Така че тази процедура трябва да се запази. Беше много изненадващо това, че президента пусна промяната в закона без... Да, изненадващо беше. За мен също беше много изненадващо. Но все пак той нали след това обясни, че е имал среща с лидерите на БСП и на ДПС, говорили се подробно. Сега друг е въпросът дали че трябва да се вярват просто на честна дума. По-добре да има законови гаранции да не се случват тия неща. Тоест, искам да кажа, че дори историческата традиция в България показва, че указа на президента след предложение на Министерския съвет все пак работи. Отколкото ако го променим, както се предлага сега с новия закон за МВР. Това обаче според мен си има друго обяснение, просто интуито персона се действа в момента, който също пък всички ще се съгласим, тук сме юристи, ако не всички повечето от нас, не бива да се действа така, защото те отнемат правомощия на президента по отношение на председател на ДАНС, отнеха ги. Сега ще отнемат по отношение на главен секретар на МВР, следващата година ще отнемат правомощия да назначават шефовете на НСО и на НРС. И това е само единствено поведение интуито персона, а не бива да се подчинява на творчеството на такова поведение, защото то в крайна сметка ще се обърне срещу тези, които са го измислили. По отношение на новия законопроект, макар че не бих влизал в детайли там, но една от големите гаранции в момента за кариерно развитие, основано на меритокрацията, не е ли правомощието на прокурора да дава становища по отношение на кариерното израстване на разследващите полицаи? И вие какво мислите по отношение на това? От няколко години има една разпоредба в Закона за МВР, която дава възможност на прокурора да
да дава становище по отношение на професионалната оценка на разследващия полицай и развитието му в кариерата в МВР. Аз не мисля, че това е грешка. Защото в крайна сметка... Колкото разбрах в предложението за новия закон, предложението това е заличено. Отпада. Да, отпада. Направи ми впечатление и не мога да разбера защо. Защото в крайна сметка разследващия полицай говори чрез резултатите на прокурора. Значи това е абсолютно необходимо да е така. Но сега тази норма се заличава. Друга е проблема. Заменя се кариерното израстване чрез конкурс с едно друго понятие в новия закон за МВР, то е още проекто закон, а то е оценка на служебната дейност, без да има ясно разписани критерии как ще се върши това и се препраща към един подзаконов акт. Изобщо закон е осеян с десетки подзаконови актове, които не виждам как ще се приемат толкова лесно. Включително и втората работа на полицаи, на пожарникари. Един куп подзаконови актове, които просто ми се струва, че всеки проблем, който е забелязан в закона, се прехвърля върху подзаконов нормативен, защото така не е лесно. Пък след това ще му мислим. Както стана с финансовата обосновка за специалните разузнавателни средства. Като питахте в началото какъв закон за МВР и какво искаме да правим МВР, доколкото сме обсъждали преди, имаме консенсус, че все пак основната функция на МВР е превенцията и разследването на престъпления. По времето, по което вие управлявахте в Министерството, бяха направени сериозни реформи за това да се разширят правомощията на полицаите по отношение на разследването. Как върви приложението им сега? И има ли някакви големи пречки, бариери, които тепърва трябва да бъдат отстранявани с нови стъпки за реформи? Специално по отношение на капацитета за разследване. По отношение на капацитета за разследване, аз мисля, че това, което правихме месец май 2010 година и след това направихме обучението и постепенно включване на повече полицаи към неотложните действия, според мен е правилна посока. Сега друг е въпросът дали не трябва непрекъснато да се надгражда чрез обучения, техническо оборудване и така нататък и така нататък. И самите резултати на прокуратурата го показаха. 2012 година резултатите в сравнение с 2010 и 2011 са много категорични. Едни обективно така измерими показатели, като брой просрочени дела, просто те са сведени до минимум. Сега пък не говоря нали, за качеството, защото за качеството трябва може би да си чака още време. Върнати дела, макар че липсва такова класическо правомощие на прокурора да върши делата за допълнително разследване, но все пак има възможности да го правят. Също са с пъти по-малко, или че с пъти броя на бързите или на забавените производства. Тоест има така обективни критерии, които показват, че тая работа е добра като идея, а и като реализация. Друг е въпрос, че това не може да го хване мандата само на едно политическо ръководство. Това трябва непрекъснато да се следи и да се утвърждава. За съжаление, с последните изявления тук на новото ръководство, аз не съм чул нито веднъж да се говори за приоритет в разследването. И нито веднъж. Отново се залага на едни количествени критерии на оперативната дейност, които не знам дали са чак толкова необходими в България през 2013-2014 година. Но според мен стъпката, която тогава беше направена с помощта на министра на правосъдието 2010 година, с помощта на прокуратурата ни обучихме целият състав по региони, с помощта на прокуратурите, регионалните прокуратури, според мен е стъпка в правилна посока. Но в момента не е забелязване поне на повърхността. Но искам да кажа нещо за вътрешното министерство. Защото вие казахте кои са основните функции на МВР, поне според мен те трябва да бъдат разследването на престъпления, естествено оперативната дейност там е изключително важно, все пак приоритет си е разследването, охранителната дейност, правим всяка национална полиция и вече въпросът е по отношение на справянето с природните бедствия и авариите. Кой да поеме тая важна задача, за която никога не говорим, а тя не е по-малко важна. Нали? Пожари, земетресения, промишлени аварии. Кой ще се справя с тези важни проблеми за хората? В България историческата традиция някакси това да се поема от вътрешното министерство. Тук реформа би могла да се обмисли. Аз няма да говоря подробно на тази тема, но много се мисля по въпроса. Би могла да се обмисли, но не само с механичното изваждане на пожарната от МВР и подчиняването на нова агенция. Тя исторически е била къде ли не е пожарната. Имало и особено гражданска защита в
действащата гражданска защита. И към МАРИ, самостоятелна агенция. Имаше специално министерство, спомняте си. Пожарната си беше в МВР винаги. Ние ги обединихме двете. Гражданска защита и пожарната и сега всички са в МВР. Но са едно цяло. Вече няма отделни звена. Еднакви дежурства са, едни екипи са спасителни. Това мисля, че беше полезна реформа. Би могло да се помисли за освобождаване на МВР от пожари и тази огнеборческа дейност. Но това трябва да стане паралелно с една реформа на смисъла на пожарникарската професия, огнеборческата професия. България е една от малкото държави, в която тя изцяло се основава на професионален принцип. С борбата с пожарите се занимава професионални пожарникари. Изцяло държавни служители, подчинени на закона за МВР. Плаща им се от държавата. Алтернативата би било доброволци към органите на местно. Категорично. Доброволческия принцип. Навсякъде в Европа той функционира. Той е даже над 50%. Франция, вземете, Германия. Доброволци. Така че това може да се отдели от МВР, но да се направят много силни доброволчески дружини, отряди. Има го като концепция, дори разпитано и закон. Това трябва да бъде на най-ниско ниво общини, с съответните дежурни екипи, техническо оборудване, осигурено от държавата и някакво минимално заплащане, някакъв бонус за хората. Само тогава, ако просто механично ще вадим Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението от МВР и направим агенция към Министерския съвет, нищо няма да постигнем. Даже може и по-зле да стане, защото се разкъсва връзката с областната дирекция на МВР. Нищо няма да стане. Но ако ми позволите за МВР, искам да кажа тук някои неща. МВР наистина до голяма степен е мастодонт, който трудно се управлява. Освен всичко друго, пък и отговорността в крайна сметка на министъра става огромна. С оглед на това, че той отговаря за толкова много функции. Би могло да се помисли за извеждането на звеното за документите за самоличност. Но пак трябва да се помисли този проблем документите за самоличност. Толкова ли е трудно да се намери някакъв нов подход? Не минат 10 години и се прави една огромна обществена поръчка. Изведнъж точно на 10 години така се случиха нещата, че точно на 10 години е най-големия пик. Няма разреждане. Може би трябваше да се направят различни срокове на годност. И пак някакво търговско дружество се появява и цялото МВР става заложник на работата на едно търговско дружество. Цялото МВР. Да не говорим, че може да стане политически проблем, както ние наследихме март месец 2010 година. Заварен договор, да не говоря за корупционните скандали, 116 милиона евро се дадоха за сегашната поръчка. Ние сега не можем да направим реформа там, защото има договор с Siemens. Ако ще се прави реформа, трябва да се изчака да се мине този договор с Siemens, иначе трябва да се предоговарят условията. Тоест може да се види как е в другите държави. Самия договор стана ли някога публичен? Аз мисля, точно договор. Общите параметри се знаят, той самия не е публичен. Няма никой да поиска да стане публичен, защото цената там е голяма политическа цена. Може да питате шефа на Transparency International, той ще ви разкаже. Господин Калин Славов. Той е назначен точно заради този договор, заместник министър на вътрешните работи. Тоест да се помисли някакъв друг вариант. Държавата да си печата документите за самоличност. Било чрез държавна печатница на БДБ, не знам, някакъв вариант да се измисли, но този проблем в 10 години, на който и да е министър, да му се отърва от главата. Не може да се правят огромни обществени поръчки за всякакви лични документи, съпътствани с корупционни скандали, с проблеми след това чисто технически и времеви за хората, огромни грижи за хората. А в същото време те са собственост на държавата, пък хората си плащат, да се помисли за някакъв друг вариант. Как може в другите държави да няма проблем с промяната на документите за самоличност? В България винаги през 10 години това да се превръща в огромен проблем. Така че това звено наистина спокойно може да се изведе от вътрешното министерство, но да се помисли за някакъв друг вариант за издаване на документи за самоличност, задължително. Защото само пак механичното вадене, все пак това е обвързано от нова информация, която е в регистрите на вътрешното министерство. В момента самоцелно, ако се извади, пак нищо няма да постигнем. Значи споменах за пожарната, но пак споменах за паралелната реформа на смисъла на пожарникарската професия, огнеборческата професия. БДС има една специална куриерска служба, която разнася из територията на цялата страна секретната
почта. Тя в момента е във вътрешно министерство, спокойно може да се поема от друго министерство, да се помисли как точно да стане. Звеното АВКОС в момента е във вътрешното министерство, това ние го направихме. Това е контактната точка с ОЛАФ, Европейската служба за борба с изпирането. Няма проблем да е в друго министерство. Регистрацията на моторните превозни средства би могла евентуално да се помисли да се отдели от вътрешното министерство. И голямата тема са специалните разузнавателни средства, нещо, което вече е направено. Знаем, че няма служба с ДОТО в МВР, но задължително трябва да се... Нали, такова е моето мнение. Ако има други аргументи, можем да ги чуем, но ние може би ще насем такъв проект закон след нова година. Агенция технически операции от ДАНС също да премине към ДАТО. Защото когато се създаде ДАНС на 1 януари 2008 година, те се създадоха и собствено звено за подслушване. Тогава нямаше. С всички съпътстващи скандали и напрежения между МВР, включително и по този повод. Източване на кадри, нова техника, разход за държавата. Сега ДАТО е извън МВР, но в ДАНС има звено за подслушване и аз не виждам сериозни аргументи, защото трябва да остава там. Така че това е една полезна стъпка, извеждането на службата за ДОТО от вътрешно министерство. За прехвърлянето на БОПа към ДАНС не бихте? Не. Аз не съм срещнал до сега нито един ръководител назад във времето, който да е одобрил тази постъпка. Практиката го показва. Беше изключително груба грешка. И тя изобщо не заработи. Сега това няма да стане. Четох интервюта на всички бивши ръководители, главни секретари, включително и членове на БСП от бившето им ръководство. Всички казаха, че това е груба грешка. Там какъв е мотива, вероятно някакъв дълбок мотив има, не само за назначаване на висша ръководна фигура, има и други мотиви. Може би дори по-важни. Но тук ще опрем до въпроса къде да бъде. Не може вътрешно министерство, което има полиция, да няма звено, което да има за предназначение да противодейства на организирана престъпност и висока корупция. Ако философски ще се мисли за ново звено, тогава да, може да не е вътрешното министерство. Точно да се дефинира каква висока корупция ще гони то и каква е организирана престъпност. Нали, какво ще бъде това звено? Това е хубаво да се види в някаква политическа програма в следващите избори, кой какво ще предложи. Къде да бъде такова звено разположено? Извън МВР ли ще бъде самостоятелно звено, ли ще бъде с правомощие, ще бъде снабдено то. Взаимодействието с прокуратурата в крайна сметка е важно, най-важно от всичко. Но в МВР не може да няма звено, което да противодейства средствата на оперативната работа и разследването на форми на организирана престъпност. Просто не може. Просто не може да няма. Тоест МВР да се занимава само с тези текстове от наказателния кодекс, които няма организирани елементи. Това просто няма как да стане. Но какво ще стане сега? Да кажем, някакви основни звена от ГДБОП, които са били за трафик на хора или за борба с интелектуалните престъпления, ще се създадат нови модели към МВР? Да, те вече се създадоха. Не, те в всички звена, които ги имаше в ГДБОП, почти идентични като звена, ги има вече в ДАНС, на книга, на схеми, на органикална. Всичко е направено, има си началници. Друг е въпросът, че ДАНС не може да съчетава толкова много функции. Тя просто трябва да се намери едно смело политическо решение и тя да бъде закрита. И то не като реваншизъм. В никакъв случай, защото веднага ще излезе, ето ние правим ГДО, те сега ще закриват ДАНС. Не, това трябва да бъде концепция. Имаме стратегия за национална сигурност нова, да се направи рамковите закони, законите за службите и след това ДАНС да бъде закрита. ДАНС смело трябва да бъде закрита. Какво ще прави контраразузнаването? Ще се направи Държавна агенция контраразузнаване. Аз така си ги представям нещата. Държавна агенция разузнаване, която обаче ще обедини и цивилното и военното разузнаване, защото и там може би някаква реформа е необходима, без да се, разбира се, да се заличава военното разузнаване, да си има военен елемент в обединеното разузнаване. След това Държавна агенция контраразузнаване. Няма държава без контраразузнаване. ДАНС е в момента. Те обединиха военното и цивилното контраразузнаване още преди началото на 2008 година. Вътрешно министерство с разследване на престъпления, охрана на обществения ред и оперативната дейност, под въпрос пожарите. И другото вече са подробности.
Защото в ДАНС има и други звена в момента. Там и средствата, защита на средствата за връзка. Нали, финансовото разузнаване също. А то в ДАР ли да отиде? Къде отишва? Викам, в ДАР ли предлагате да отиде? Не, то не може да... Не знам, то финансовото разузнаване беше към Министерството на финансите преди да отиде в ДАНС. Аз не мога точно да разбера какъв е смисъл от неговото самостоятелно съществуване в финансовото разузнаване. Това е специфична дейност, от която другите разузнавачи според мен нямат особена представа. Но така си го има, доколкото знам, го има и навсякъде така и за европейските системи, то вероятно трябва да се запази в някакъв вариант и да се помисли къде да бъде разположено. Тези едрите неща са по-важни, тези, които споменах. ДАНС в този вид не трябва да съществува. Категорично не трябва. Ако не се намери смелост да се реформира ДАНС, а това може да стане чрез закриване, изграждане на една основа на Държавна агенция контраразузнаване, всеки управляващ ще си пати след време. Защото нито може да я контролира, в същото време тя при недобросъвестни прокурори и стремеж за политически поръчки може да ги изпълни за броени дни, да се намеси в политическите процеси. Аз имам подозрение, че това го е правило винаги, като съществува ДАНС. И включително, да не задаваме в тези теми, но просто ако продължи да съществува в този вид, ще съжаляват всички. Контраразузнаване, с охранителна дейност, не охранителна, но полицейски правомощия. Те и сега пак имат право да се държат. Ние елиминирахме тази възможност в края на 2009 година, да извършат някои претърсвани и вземани по правилата на Закона за МВР и отделно от това им се даде възможност да разследват престъпления, без да се изберат съставите на престъпления от особената част на наказателния кодекс. Да се записа един общ текст, че в сферите на своята дейност за защита на националната сигурност, те могат и функциите си могат да извършат разследване на престъпления, без никой да каже кои точно. Отново е отворена широко възможността за дублиране с Вътрешното министерство. Аз не знам прокурорите как ще се оправят с техните разследвания. Те до сега нямат извършени един опит на место происшествие и слава Богу, че няма. Те не могат никога да поемат качествено разследване. Това дублиране на наказателно-процесуални функции в две институции, много близки помежду си, като МВР и ДАНС, според мен е абсолютно нецелесъобразно. Не говорим, че е опасно. Не, че само МВР трябва да разследва, но ДАНС изобщо не трябва да се намесва в разследване. Защото това са атрибути на една тоталитарна структура. Съчетание на едно място. Едва е необходимо да убеждавам някой. В Германия това е забранено със закон, дори на ниво конституция. И това ще бъде основната критика на доклада през януари месец, който може да ме запишете и да видите какво ще бъде. Контраразузнаване, полицейски правомощия и разследване по НПК. На едно място събрано е много опасно. Но и стана дума за специалните разузнавателни средства. Там има един много голям проблем. Освен това, че в ДАНС се запази дирекцията технически операции, промяната, която беше направена юли и август месец, която аз по принцип одобрих като извеждане на СДО-то от Вътрешно министерство. Обаче там основната идея беше наред с въвеждането на бюрото за контрол на СРС, но това пък е за сметка на парламентарния контрол, вече говорих за него. Най-важният акцент все пак според мен беше така наречената финансова обвързаност. Спомняте ли си дискусията? Че трябва да се плаща, да. Който си поръча, трябва говорител беше господин Бисеров. Там по този конкурент бяха подписали господин Станишев, господин Миков, господин Местан. Нали? Това не са случайни фигури. Промяната в СРС, включително. И заявиха с апломб, че въвеждаме принципа на финансовата обвързаност. Който поръчва СРС-та, предварително ще плаща. Текстовете в Закона за СРС са точно тези. Аз ги имам, днес ги цитирах дори на едно място. Значи, при изпълнение на СРС-та се прилага принципа на финансовата обвързаност, член 20, осигуряването и прилагането на средства за всеки конкретен случай се осигурява предварително финансово от заявителя. Това е прокурора, Вътрешното министерство и Министерство на отбраната, което става дума за военна полиция и военно разузнаване. И вижте какъв изричен текст има в Закона за СРС, обърнете внимание. Средствата за това се предвиждат в Закона за държавния бюджет по бюджетите на съответните органи заявители. Това се заяви в пленарна зала и има в Държавен вестник и влиза в сила на 1 януари 2014 година.
И аз тогава на второ четене, защото ние тогава влязох в парламента, до тогава бяхме в парламента, казах да не излезе така, че да кажете, че това няма да се случи. Тоест това да е поредната измама, както стана с ДАНС. Защото наистина ми се стори, че точно така се цели да се направи, да го извадим от МВР, но да не пипаме нищо в ДАНС, пък след това ще кажем да, ама няма да стане. И точно така се случи. Щом внесоха проекто закона за държавния бюджет, веднага разбрахме каква голяма измама би било това нещо. Защото до тази година за подслушване се харчи по 20 милиона лева, те предложиха бюджет на ДАТО 49 милиона и половина. Изведнъж не видяхме по бюджетите на отделните заявители изпълнение на тази разпоредба в закона за СРС. Никъде не са предвидени. А тези пари отнасят ли се за нас? За техническите операции да, за нас? Абсолютно. А как им ли за решава? Не, за ДАНС не се отнася за тяхната дирекция. Но ако те си поръчат СРС на СДОТО, на ДАТО, защото и това е възможно, не само на тяхната дирекция. Значи при ДАНС има такава особеност. Ще могат да си поръчат СРС не само на тяхната дирекция, и на ДАТО. Ако те си поръчат на ДАТО СРС, би трябва предварително да плащат. Но това има развитие. В бюджета това липсваше. Отделно, че той се увеличи за подслушване. Те го намалиха сега малко, стана 43 милиона лева. Четвъртък вече това гласувахме. Днеска внесоха законопроект господин Мерджанов и господин Дъбов, точно преди да тръгне. Видях на сайт, където казва, че този принцип няма да важи. Значи това е една голяма измама. Разбирате ли? И то не за друго, не просто се вторачваме в принципа, защото принципът за финансовата обвързаност е спирачка пред нарастването на специалните разузнавателни средства. Единствено за това говорим. Единствено за това. Друг е въпросът, че това всъщност има ли основа, върху която да се изчисли рационално колко би струва? Те сега с това ще се оправдаят. Точно това ще кажат в пленарна зала на комисия. Утре ще го гледаме на комисия. Господин Йовчев ще дойде Китов, шеф на ДАТО. Ще каже, да, но това е много трудно да се направи. Ние това ги предупредихме в зала. Не е толкова трудно. Август месец. От август месец до нова година, при сериозна воля, можеше да се направи. Едно стойностяване, макар и трудно, можеше да се направи. Ако е невъзможно, тогава не трябваше да им представят като голямата реформа. Разбирате ли? Да въдат тогава някакви лимити. Предварително задани с възможност за изключения. Но това за мен е една голяма измама, която направих. И с този законопроект, който днес се внесе. Защото този принцип на финансовата обвързаност беше по-важен дори от бюрото за контрол на специалните разузнавателни средства в известна степен. Защото това бюро, общо взето, преписа правомощията на парламентарната подкомисия, която беше към правната комисия. Годишни доклади, проверки и така нататък. Държавни служители, експерти, които ще проверяват тематично или внезапно. Това, което все пак, може би не се разбра много от българската публика, но беше голяма крачка напред. Това, че за първи път в рамките на нашия мандат се извадиха парични данни на масата. В рамките на годишните доклади. Публикуването на докладите на комисията беше. Но сега се оказва, че за миналата година няма да имаме доклад на парламента, въпреки че законът го изисква. Нашата комисия казаха, ръководителите ви няма да го правим за 2012 година доклад. Защото имало избори и така нататък. Какво като има избори? Спокойно можеше за 2012 година да се направи доклад и да се приема от парламента. Защото сега, докато влезе новото бюро, то евентуално до година ще направи такъв подробен доклад за 2013 година. 2012 остава празна. Това е лоша традиция. Има един друг голям проблем с специалните разузнавателни средства. Аз се задавах въпрос на кандидатите, но там наистина въпрос е доста деликатен. Дали е изпълнено до край решението на съда в Страсбург от 2007-2008 година на господин Екимджиев и неговата организация, защото все пак там, освен всичко друго, за прекомерната употреба на СРС-та и липсата на контрол, освен всичко друго се намеква доста сериозно и за необходимостта да се уведомяват граждани, които са били обект на специални разузнавателни. В момента нашия закон пише дословно, че които са били обект на нерегламентирано специално разузнавателно средство. Така, това не беше променено и сега през август месец. Така че, наистина това може да е поне елемент на дискусия. Да се подеме една дискусия, пък
какво нормативно решение ще се намери, това е вече отделен въпрос. Но някой трябва да подеме тази дискусия. Законосъобразно СРС, което не е дало резултат след известно време да се обяви лицето, което е обект. Дори резултатите да са унищожени, те трябва да се унищожат 10 дена срок, разбирате? Защото това са двете спирачки. Уведомяването на лицето. Това е голяма спирачка, като увеличаване броя на СРС. Самото уведомяване е нищо повече. Това ще даде възможност да може да поиска информация за процедурата, дали е било обект на законно или незаконно. Нали? Това са гаранция срещу злоупотреби. И другото е въвеждането някакви лимити или принципа на финансовата обвързаност. Всичко останало, да знаете, парламентарен контрол, бюро за контрол на СРС-та са съдийската независимост, например. Тук отговорността на съдиите е огромна, защото сега променения закон, той колегата не знам дали разписва специалните разузнавателни средства, освен всичко друго изисква да има и подробни мотиви, в които толкова подробни, но все пак да изследват обстоятелството дали наистина е лице хипотеза за изключителност. Тоест, че данните не може да се бъдат по друг начин. Той трябва все пак съдията да изложи няколко изречения по този въпрос. Да има мотиви към това негово разпореждане. Това е също много сериозна спирачка. Закона го изисква вече. Не знам каква е практиката, може би трябва да се поинтересуваме. И общо взето нещата ще започват да се случват. Аз съм сигурен, че и за миналата година, между другото, защото ние от МВР, като бяхме до февруари, 13 марта, изпратихме информация в комисията в парламента за състоянието на СРС-тата като емпирична база за цялата минала година. Стоявах много да се изпрати, за да може парламентът да си изпълни задължението за доклада. И мога да ви кажа, че имаше сериозно намаляване и като обекти, и като брой специални разузнавателни средства. Сигурен съм, че тази година има сериозно намаляване. Тоест, това говорене и комплекс от мерки ще даде някакъв резултат в крайна сметка. Но много трудно може да се чисти, както и на изслушването ми казаха, да видим колко от тях са послужили с осъдителни присъди, защото те присъдите ще излязат за дълго време. Добре, обаче тази връзка, доколкото си помня, разследващия полицай няма право да иска СРС. А прокурори... Наблюдаващия прокурори. Добре. А прокурор няма никаква подготовка. И в същото време аз съм свидетел. Те ги прилагат на свалени начала. Няма подготовка, няма планове, няма активизация, няма внедряване, няма агенция да се постигне резултата. Какъв е смисъл? Защо трябва да се харчат парите? По мое време една бригада на ден от външното наблюдение струваше 1000 лева, $1000. Само на ден. Какъв е смисълът тогава? И дори те изобщо не подлежат и на обучение. Това може да се помисли по този въпрос. Аз съм си го задал сега за първи път, между другото. Но тук по-скоро тя Маргарита Чинова така ще ви отговори. Направено е така, просто защото моя не така, нали, който от 2006 година също почива на друга идея, че разследващия полицай всеки ден едва ли не с наблюдаващия прокурор. И тя ще каже, да, но това все пак наблюдаващия прокурор е длъжен да познава цялото дело. Нали? Преди ход на доклади, преди да привличат обвиняемия, преди да предявяват делото. Това ще е отговор. В новия нет така и смисъл, че разследващия полицай ежедневно едва ли не с наблюдаващия прокурор. Но то на практика не се получава. Чрез копи-пейст. Приписва постановление, възлага и до там са стигнали, че прокурора пише някакви планове, а разследващия нищо, пък оперативният до него го няма и на практика нищо не се получава. Наистина малко парадоксално изглежда в момента, че оперативните работници чрез своя ръководител могат да поискат СРС-та. Разследващите полицаи не. Те трябва да отидат при наблюдаващия прокурор или да поискат съдействие на оперативните работници по някакъв начин. Добре, как ще става контрол за използването на СРС от нас? Защото наистина това е така. Аз, например, ето и вчера имах един изключителен случай. Има повдигнато обвинение, един мой подзащитен за присвояване, чрез ДАНС и по-скоро чрез СРС-та сигурно от ДАНС да правят някаква мнима оперативна комбинация и съответно вчера ми предявяват един протокол за разпит на свидетел с тайна самоличност, следно съдържание. Този свидетел бил случайно в едно кафе и от съседната маса чул някакъв разговор, как двама си говорят за протестите на студентите, за 15 лева и в същото време този, който е моят подзащитен,
той има обвинение за извършено присвояване. Друг въпрос изобщо дали го има. Какво общо има студентските протести, какво общо има ДАНС за това, защото негов на свидетела познат от ДАНС е напътил към Петко Петков, той да даде, т.е. легализират оперативното мероприятие, външно наблюдение, ама това не какво прилича, аз заради това сега... Много ще си платим, ако това не се промени. ДАНС, ако не се промени, много ще си платим, да знаете. И всички ще страдат. Всички ще страдат. И тези, които са го измислили тази година, те ще страдат със време. Ако това не се промени. Сега ГЕРБ са на мушката, но много страшно ще стане това нещо. И това може да го променим само с външна помощ. България няма да се намери воля за такава промяна. Не знам, евродоклада ще бъде категоричен в този пункт за профила на ДАНС, но какво това? Дали да се промени или да се закрие? Няма да се закрие. Тук обединението на неправителствения сектор с експертите е много важно. Компромис с ДАНС не трябва да се правят и то не като форма на реакция срещу ДАНС. Ще ми позволите? Първо аз господин Вучков изключително дълбоко уважавам, защото той много е дал и дълбока бръзда със себе си оставил в МВР. И докато беше тук, да разбира се, имаше обучение, а сега всъщност, какво ще кажете за това, което става в сферата на центровете за обучение в МВР? Варна го закриват, в София го закриват, от Варна ги изпращат в Монтана, където има една централна улица. На времето ние го направихме в Долни Богород, за да може, като идват от Южна България, да отиват на стаж в София, там където ври, за да могат полицаите да са подготвени. И в тази връзка запознахме Асоциацията на полицейските началници с писанието полицаи от 28 година. Наред с всичките организационни структурни промени, на първо място се поставя обучението. А в сегашната кризисна ситуация, къде е това обучение? Как вие виждате ситуацията и какви така виждани имахте в тази посока? То вероятно и реформи обучението е необходимо и трябва да се продължи по някакъв начин, защото тези центрове, които сега вие споделяте, че ще бъдат закрити из страната, ние имаме само неофициална информация, защото в първи момент разбрахме за решение на Министерството да ги закрие, да ги превърне за бежански център. Тоест, решението за закриване на полицейските школи, така да се каже, в страната, те са в момента функционират в Казанлък, полицейска, във Варна полицейска, в Варна има и пожарникарска и в Пазарджик най-голямата, която не се използва цялата, защото има нужда от огромен ремонт. Идеята беше да се закрият някои от тях, но не заради някаква идея като общ план за реформата, просто защото най-лесно там можеше да са бежанците, които прииждаха, особено от август месец и септември. И така в пристъп на паника трябваше да се намери някакво решение, включително и в Стрелча, което също е база на МВР и почивна база. Защото тези, тук си малко знаем по-добре от мен, тези центрове сега регулярно са разпоредителите от страната, но някакси не е необходимо чак толкова много ресурс да се харчи като сграден фонд, като разходи, като преподавателски състав, защото те пък нямат целеви групи, които толкова много да обучават и вероятно някакъв елемент от административната реформа ще засегне и тях. Въпросът е, че там, където ще останат центровете, поне на 2-3 места, трябва да бъдат много добре оборудвани като техника и като преподавателски състав. Иначе по отношение на Академията на МВР, аз съм чувал най-разнообразни идеи. Включително и там се показват много често и частни интереси на други държавни вузове или частни училища, защото не може да няма полицейска академия или висше училище на Вътрешно министерство, защото навсякъде из Европа и не само из Европа има полицейска академия, в която под някаква форма, бакалавърска, дори много магистерски програми, се обучават хора за нуждите на Вътрешното министерство, защото не можеш да вземеш един студент, завършил държавен или частен университет, да му дадеш оръжието или огнеборската каска и да го пуснеш в боя. Няма пречка да си има полицейска академия, друг е въпросът, че това трябва да бъде като елемент от цялата реформа на образованието. И хубаво полицейската академия да обучава и бакалаври и магистерски програми, да се отвори малко повече към
и към външно обучение, за да може да се покрива по някакъв начин разходите. А също така е хубаво полицейската академия може да се извоюва финансиране от Министерството на образованието, т.е. да се подчини на принципа на финансиране, който го има и в другите висши държавни училища. И много, разбира се, да се наблегне на практиката. Особено на обучението по разследване, работа с информатори, разбира се. Аз мога да ви говоря много за полицейската академия, защото съм пристрастен. 15 години съм бил там преподавател преди да напусна 2009 година. И това, което направихме, променихме състава на академичен състав, като сложих вътре шефове от професионалните дирекции в академичния съвет на полицейската академия, за да има връзка с практиката и те да обучават, те да одобряват тематичните планове и учебните програми. Другото, което е, направихме два огромни проекта и те в момента се движат. Това са много важни проекти за България. Единият е пример на Франция. Значи в България няма полицейски полигони, пожарникарски полигони. Можете ли да си представите? Където в реално време тия хора да се обучават. Особено за пожарникарите, това е изключително важно. Направихме два огромни проекта с европейско финансиране, помогнаха ни много и в момента те текат. Направихме ново общежитие. 1000 човека, открихме го с министър Цветанов. Ремонтирахме старо. Това е най-хубавото студентско общежитие в България. До сградата на академията. То си функционира, поема изцяло на 100% бакалавърския курс. Всички курсанти са там в перфектни условия. И непосредствено до общежитието там има огромна площ между централната сграда на ректората и Американския университет ще бъдат тези два полигона. Единият е пожарникарски, другия е полицейски. С европейско финансиране. Просто течаха обществените поръчки преди да освободим нашите постове, защото това е дългосрочна работа. И дано да е продължено. Между другото, това е идея за някакъв въпрос към министъра, да няма разпиране на това нещо. Защото няма. Иначе направихме нови криминалистически лаборатории горе. Се случат на наказателен процес по криминалистика. Нали? Оборудвахме всички дознатели с компютри. Има много какво да се направи за тези подвижни криминалистически лаборатории. Има много неща, които трябва да се направят, но просто без сериозно обучение, както каза господин Бълков, нищо няма да се получи. Госпожа Дерменджиева имаше въпроси за ДАНС. Не, това е връзка с ДАНС, разбира се. Вие казахте, че в тази комисия се контролира и ДИКСИ. Нещо във връзка с контрола на ДИКСИ, защото има ли такъв опит до този момент? Или... Не, единствен път сме имали кратко заседание по тема ДИКСИ, когато се защитяваха проекто бюджета преди 2 седмици. Може би трябва нещо да се помисли. Защото мен ми се струва, че там има един такъв проблем, който се отнася до проучването за надежност, където всичко става абсолютно безконтролно, всъщност. И това понеже е темата, с която аз съм се захванала, защото имаме доста примери, в които последният пример е с Пеевски, но и други такива примери с странно даване несъгласно закона точно и неясно, няма никакви опити да се контролира и никакви гаранции как се получава. Включително ДИКСИ не могат да контролират дансаджиите, които правят тази проверка. Да не говорим вече за другите парадокси, нали, че има подчинени бъдещите си началници ги проверяват за надежност и така нататък. Там също има послушване и използване изобщо на СРС без съдийско разрешение. Защото получването за даване на достъп също може да стане много изключителен проблем за прокарване на интереси. Пък и за отнемането, защото както виждаме, създаде няколко скандала през последните години. Там наистина майка върши поглед, трябва да се помисли това с тема за размисъл в комисията. Друг въпрос, че самата комисия почти не прави проучвания, тя ще се оправдае с другите звена, които правят проучванията. Защо не правят? БОП, ДАНС, не знам кои други. Основно ДАНС, да, най-висока строга секрет. Знаете ли, тази мега комисия не може да се изпълнява функциите. Аз ви казах, вижте колко разнообразни теми са това. Това е мега комисия. Ние сме 12 човека. Не може. Това са отделни теми, по които трябва да има по-сериозен контрол. СРС и електронни съобщения трябва да си отделно. Но понеже казах, че Хосен Виктор Михайлов е бил тук, аз един друг какво си задавам. Необходимо ли да има наистина закон за МВР, точно в такъв вид, който регламентира всички звена от системата, както и функциите.
Нали, като отворим закона за МВР в момента, той обема всичко. То на времето е било по-различно. Имаше закон за националната полиция, който се дава в този момент. Тоест структурите, политическо професионално ръководство, всички структури и след това с какво се занимават. Оперативната дейност, основата е там. И недостатъчно, защото да кажем, голяма част от материята по отношение на полицейските функции, които в други закони дигнат на законово ниво, ние както сме наблюдавали, да кажем, полицейското задържане, там една голяма част от материята в момента е в правилника за приложението на ЗМВР и в подзаконови нормативни актове в инструкцията, а трябва да се е качена на законово ниво. Въпросът ми е, че дори, защото нали, споменава господин Михайлов, дали не трябва да има закони за отделните служби, но примерно за главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, за националната полиция или нещо такова. Обаче това пак е малко разрояване на самия закон на отделни закончета. Или трябва да има... Да, точно. Има в други държави закон за оперативната дейност. Той в момента няма правна природа, в смисъл. Нито е устройствен, нито е процесуален, нито е материален, нито е никакъв, нали, някакси... Подобие на съдебната система, да има устройствени закони за съдебната власт, както е устройство на съдилищата, кариерно развитие на хората, които работят там, но процесуалните закони са нещо съвсем отделно. В момента в МВР всичко на едно място. Всичко на едно място. Сега, според аз, организационно-структурната част в Министерството, например, по отношение на разпределението на областните дирекции, районните управления, отговаря ли на съвременните изисквания? И как го гледате този голям проблем с обезлюдяването на селата? Как се обслужват? Какво ще стане от тук нататък, като няма хора? Или ще идем към закона за разбойниците, който е бил преди 10 Значи, ако създадат предварителни критерии, може да се направи нова карта за необходимостта от насищане с полицейски звена. Това не е толкова трудно. Не би било обект на конкретната работа, има се достатъчно друга работа, но може да се покаже една статистика, една карта през престъпни прояви, макар че тук през статистиката може много да се играе и да се разпредели целият ресурс, защото прав сте. Сега тази реформа. Ето, например, сега в София центъра е залят с араби. Не е ли време тук да се даде едно централно районно управление, да се опусне допълнителен щат, както едно време беше. Института на районния инспектор, той го няма никъде. Аз съм се така превърснал експерименти и лично министрите ги питам дали знаят кой е районния инспектор, те не го знаят. След като министър не го знае, какво да каже обикновеният. А този институт, районен инспектор, не би ли трябвало да се промени и да се избира шерифа на микрорайона заедно с кмета, например? Няма ли така по-добре да се обвързват от официално състояние, от финансово страна? Аз видях в идеите на реформаторския блок, има предложена подобно добър нюанс, за да се зачели. Областните директори на МВР да се... То не е точно ясно записано, но се избират някакси след една съвместна инициатива на общинските съвети и вътрешното министерство, или само на общинските съвети. Да, вероятно някакъв вариант може да се помисли, обаче аз пък винаги си задавам въпроса, той ако не е така структурно и вертикално подчинен на една централа в София, България все пак е малка държава, дали няма да попадне под властта на някакви местни влияния. Значи, по принцип, като се правят избори на общинско ниво, там корупционните нагласи и контролиране нивото е нещо страшно. Ако и този човек ще се избира само там на място от такива хора, в него ще е инструмент, обаче на силата на държавата. Значи, задържания, разследвания, може да стигнем до някаква друга крайност. Но елемента по някакъв начин трябва да се вплита, вероятно, в избирането на тези регионални началници. Не е регионалните, защото ние го проиграхме. Значи това беше 86, 7 и 8 година на двойно подчинение. И бяхме народните съвети, съответно и МВР. Да. Не функционира. Защо? Да, защото общините съответно прехвърлиха на районни инспектори да контролират наредба номер 1 и оттам нататък районни инспектори изобщо пък не участваха в изпълнението на своите си функции по тогавашният указ за народната милиция. Това раздвоение не се получава. Аз говоря за районните инспектори.
Нещо повече, даже, например, крайно време според мен тук да се вкара и да се регламентира фигурата в етажна собственост, да има домоправител. Не е председател на етажна собственост, домоправител, който съответно да следи, да контролира също някакво възнаграждение от страна на общината, примерно, и съответно да имаме пълна информация за хората, които живеят. Защо не проработва това и сега го има на ниво закон? Има го, да. Обаче в същото време няма институт, който да го движи. Ако го има районни инспектори и ако това е в неговата функция, той ще го задвижи, той ще го организира. Но тогава трябва микрорайона на районни инспектори да се ограничи, да се намали, за да може реално да работи. Значи опираме пак до щатове и до финансиране, обаче много ще нагласа, че МВР харчи много пари, което също е някаква мантра наложена и трудно, не може да се преодолее тази мантра, защото от Министерството на отбраната трябва да има по-голям бюджет от МВР. Аз бих запитал веднага. Да. Сегашната ситуация. Да, МВР всеки ден опираме до него, пък пари няма и скъпо е МВР. Същено с някакви реформи, реални инспектори няма, защото няма щат за тях и няма заплати за тях. До година заплатите ще са още по-малко. Добре, понеже времето напредна, може би да... Един последен въпрос. Какво стана с интегрираната информационна система? Значи базовият промяна време го направихме. Докъде го доведете сега? Много се напредна, тя е почти финализирана. По един проект намериха се пари европейски. Ама в фаза на експеримент или? Да, фаза на експеримент, даже няколко лепо да са обхванати. И СПП е почти на финал. МВР беше най-много. МВР, прокуратура и съд. Да. Националното следствие го координираше господин Петко Петков. МВР аз отговарях за него. Почти на финал. По един проект намериха се пари преди 3 години, 2 години и половина, защото той нямаше финансиране всъщност. И е почти на финала. Правят се. Бойко Найденов беше на много в течение, сега не знам, нямам информация. Но може би трябва да се създаде още един въпрос, ето това е интересно тема. Добре, благодарим много за времето и за участието. И ще ви държим в течение на, като изработим нещо, ще ни трябва обратно мнение, може би по нашите предложения да видим. Можете да направете един заключителен разговор с господин Виктор Михайлов, господин Богацевски, ако да